Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаема госпожо Аврамова, Министър, уважаеми народни представители! Моят въпрос е относно водната криза в община Перник. Като изрично ще опиша, ще назова и населените места, които също са на воден режим. Град Батановци, село Дивотино, село Люлин, Мещица, Черна гора, Богданов дол, Бучино, Лъсковец. Това са населени места на територията на Пернишка община. Госпожо Министър, към настоящия момент всички вече сме наясно с настъпилата водна криза в община Перник и режима. Общината е изправена пред безпрецедентен воден режим за последните 25 години. Предишният воден режим е 93-95 година. Преди повече от 2 месеца, на 20 септември, именно от тази трибуна ви поставихме въпроса за скрития, а и към онзи момент настоящ воден режим на явен воден режим на община Перник. От вашия отговор тогава ставаше въпрос, че това е един нормален процес следствие на засушаване на сезона, липсата на валежи и други факти и обстоятелства, независещи от ВК дружеството и от областния управител, който се явява председател на ВК асоциацията в град Перник. От тогава до сега наяве излязоха достатъчно много факти, факти, които показват по един или друг начин, че нито ВК Перник, нито вече бившият кмет на общината, нито областни управител са взели адекватни мерки да информират жителите на Пернишка община за предстоящия воден режим. В тази връзка и в качеството ми на министър на регионалното развитие и принципал на ВК дружеството в Перник, моля да ми отговорите на въпроса какви мерки предвиждате за предотвратяване на водния режим в община Перник и как ще протече стопанисването на водните обеми в язовир Студена. Благодаря Ви. Благодаря, уважаеми господин Бонев. Имате думата за отговор, госпожо Аврамова, в рамките на 3 минути. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Бонев, уважаеми дами и господа народни представители, язовир Студена с общ обем 25,2 милиона кубични метра е проектиран като едногодишен изравнител, което означава, че язовирът събира водите, постъпващи от водосборната област в рамките на една година, за който период язовира обезпечава водоподаването в обслужвания район град Перник, град Батановци и околните села. Язовир Студена е в списъка на комплексните и значими язовири, за които разходването на водните количества се извършва съгласно одобрен от министъра на околната среда и водите месечен график, съставен в съответствие с член 53 от Закона за водите. Месечният график се изготвя, като се взимат предвид актуалната информация за състоянието на язовира пред предходния месец, определената с годишния график стратегия, прогнозата за очаквания приток, хидрометеорологичната обстановка и преценката на исканията в месечната заявка от титулярите на разрешителните за водовземане. Месечните графици се публикуват на интернет страницата на Министерството на околната среда и водите и са публично достъпни. С моя заповед от 12 ноември беше сформиран екип от експерти с различни компетенции за извършване на проверка във водоснабдяване и канализация град Перник във връзка с експлоатацията на язовира и водно-електрическата централа към него за периода от 1 януари до датата на проверката. В хода на проверката се установи, че ВК оператора е действал в изпълнение на разпоредбите на наредба 4 за условията и реда за присъединяване на потребителите, като при пресъхване или силно намаляване на дебита на водоизточниците, операторите уведомяват териториалните органи на изпълнителната власт и предлагат да се предприемат действия за въвеждане на режим на водоползване или лимити на водопотребление или ограничение на водоползването, като забрана на ползване на питейна вода за напояване, поливане на зелени площи, миене на улици, моторни превозни средства и други. Тук можем да отчетем забавяне в действията на ВИК оператора, въпреки че от негова страна към общината и към областния управител има писма от април месец, от август месец, от октомври месец,
така че такава информация е постъпила по надлежния ред. Към настоящия момент Министерството проучва всички възможности за решаване на проблема с въведения режим на 18 ноември. В краткосрочен план се разглеждат възможностите за оптимално използване на наличните водоизточници, захранващи язовир Студена. Министерството поиска информация относно наличие на свободни водни количества от водоснабдителната система, експлоатирана от Софийска вода АД, разположени на територията на природен парк Витоша, които биха могли да се прехвърлят към град Перник. За обсъждане на темата се проведоха срещи с участието на представители на МРРБ, Софийска вода АД, ВИК, Перник, като са набелязани стъпки за оказване на експертна помощ от страна на Софийска вода. Организирани са работни срещи, анализират се възможни технически решения, провеждат се обследвания на терена. Тук искам да благодаря на експертите на Софийска вода за оказаната помощ, набелязаните мерки, които ВИК в следващите няколко дни ще изпълни и ще има допълнителни количества вода от Владайския канал, които ще бъдат насочени към язовир Студена. Ще допълня своя отговор в дупликата. Благодаря, госпожо Аврамова. Имате думата за реплика, господин Бонев. Благодаря ви, господин председател, уважаема госпожо министър, уважаеми народни представители. Госпожо министър, хронологията е следната. Април месец. ВК дружеството уведомява кмета на община Перник и областния управител в лицето в качеството му на председател на водната асоциация. 20 септември. Задаваме въпрос от трибуната на Народното събрание, адресиран до вас. Въпрос за скрития или вече явен воден режим в град Перник. 100 000 души са потърпевши от този воден режим. На 9.10.2019 година управителя на ВИК дружеството уведомява областния управител в качеството му на председател на водната асоциация, кмета на община Перник, действащ към настоящия момент заради предизборната кампания, и председателя на общинския съвет, че предстои воден режим на град Перник и населените места около Перник. И питам аз, госпожо министър, след тази кореспонденция и този микс от безхаберие, безотговорност, най-отговорно го казвам, довели Перник до водна криза, да се прехвърля отговорността между министерствата, регионалното и МОСВ, най-малкото не е редно. Да, похвално е, че се вземат мерки. Похвално е, че се правят опити през Софийска вода, включително и премиера отпусна средства за град Перник в такъв критичен момент, държавния резерв отпусна. Но защо се стигна до тук и кой, как и защо допусна това да се случи? Това е основата на нашия въпрос. Така че, да, необходимо е да се направи ремонт на стената. Необходимо и ще се радваме да има воден цикъл в град Перник, защото град Перник е единственият град, областен, без такъв воден цикъл. Така че пак ви питам, искам точно и ясно да кажете, в рамките на правомощията на коя институция, управителя на ВИК Перник, кмета на община Перник, към онзи момент на уведомлението, областни управител, приключвам, господин председател, въпросите относно допуснатата катастрофа, хуманитарна, социална, всичките аспекти, трябва да се знаят точно и ясно. Къде е отговорността? Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Бонев. Имате думата за дуплика, госпожо министър. Благодаря, господин председател, и се надявам да ми дадете малко повече време, защото темата е актуална. Жителите на Перник трябва да знаят какви мерки се предприемат. Господин Бонев задава един актуален въпрос, който бих искала да довърша като отговор. Друга мярка, която е набелязана като краткосрочна, спешна за прилагане, е това, което аз смятам за наложително. Това е да има по-ефективен режим на водоподаване към потребителите в рамките на едно денонощие, с който да се регулира ползването на вода в града с цел намаляване на загубите и авариите по водопроводната мрежа.
На 22 ноември от управителя на ВиК Перник е изпратено писмо до кмета на община Перник с предложение за водоподаване към потребителите в часовия диапазон от 15 до 22 часа, т.е. въвеждане на еднократен режим за водоползване. С въвеждането на този режим на водоподаване ще се намалят броя аварии, възникващи от хидравличните удари по амортизираната водопроводна мрежа и загубите на вода, което ще доведе до акумулиране на водни количества в резервоарите на града. Към момента кмета на община Перник е издал по-щадяща заповед, с която режима е два пъти в денонощие. Аз се надявам той да преосмисли своето решение, така че да имаме възможност да съхраним водата, която се намира към момента в язовира. Във връзка с изпълнението на спешни мерки, както и вие споменахте, господин Бонев, миналата седмица на среща на кмета на община Перник с премиера се взе решение да бъдат отпуснати 2,7 милиона лева на община Перник, за което ВиК Перник има изготвен проект и проектът е свързан с реконструкция на утаителите на пречиствателната станция за питейни води, която обслужва Перник и околните села. С това би се гарантирало качеството на питейната вода, включително и в случая с намаления обем на язовира. В процеса на срещи и разговори с експерти, знаете, вече беше съобщено, че се водеха и разговори, се взеха проби да бъде направено изследване на язовир Долна Диканя и Осломе, така че да видим ако там имаме възможност да направим технически мерки, с които да имаме резервен вариант язовир Долна Диканя. Още нямаме окончателните резултати от второто вземане на проби. Основната причина за големите загуби на вода, всъщност, както и вие споменахте, това е лошото експлоатационно техническо състояние на водопреносната система. Поради липса на средства, дълго време не са извършвани никакви значими ремонти и реконструкции на съществуващата водопроводна мрежа. За съжаление, такива дейности не са реализирани с европейски средства и през предния програмен период 2007-2013 година, което значително задълбочава влошаването на състоянието на водопроводната мрежа. В Министерството на регионалното развитие се проведоха редица срещи с експерти, геолози, хидролози, ВиК инженери, спалеолози. Обсъдиха се няколко варианта за осигуряване на допълнително количество вода. Предстои изготвяне и представяне на официални предложения от експертите, с които сме разговаряли. Като тези предложения аз ще подложа на обсъждане на експертно ниво и ще бъде взето решение кои от тях са възможни за изпълнение и кои биха довели до в краткосрочен план до действия, които могат да доведат до снабдяване с допълнителни количества вода. В по-дългосрочен план основната мярка е именно намаляване на загубите във водопроводната мрежа. Знаете, че ВиК Перник има вече изготвен проект, с който е кандидатствал и има договор за финансиране по оперативна програма «Околна среда», като най-големите инвестиции са за водоснабдяване. За община Перник те са 22 милиона лева и включват реконструкция на главни водопроводи изток и запад, водопроводи за квартал изток, изграждане на 3 броя нови водоеми и прилежащите им водопроводи, както и реконструкция на 2 броя помпени станции Самоков и Могилче. Това са ключови обекти, с реализацията на които загубите на вода ще се намалят драстично, така че да има възможност и язовира да поеме потреблението. ВиК Перник ни информира, че се провежда организация за прилагане на режима на водоподаване. Предприето е спиране на водоподаването от язовир Студена за населените места, които имат алтернативни водоизточници, като първо това е направено в квартал Църква. В съответствие с очакваните характеристики на обработваната вода при по-ниски нива в язовира, по-висока мътност, по-високо съдържание на желязо, съоръженията на пречиствателната станция са подготвени за тези технологични спомагателни процеси. И ще завърша с това, че водният режим беше наложителен. Той беше въведен от кмета на Перник.
апелирам за отговорното ползване от потребителите, дори при това нарушено водоподаване, отговорното ползване на водата към цялата общественост. Всички сме съпричастни към начина, по който се ползва питейната вода, и трябва да проявим разбиране към момента, в който се налагат тези ефективни мерки на режим на водоподаване, така че в язовира да има вода до пролетното снеготопене. Благодаря ви.